Общо 7633 нуждаещи се са включени в списъците на Агенцията за социално подпомагане в Смолянска област за поетапното раздаване на хранителни продукти, реализирано от БЧК. Разделени са на две групи. 6974 човека са в едната група и 659 човека са в другата група. Като условно делим тези хора на две групи, съгласно количествата, които те ще получат. Преобладаващата част от хората ще получат пакет с общо тегло 17,5 кг, съдържащ 15 вида храни и продукти, като брашно, захар, леща, спагети, лютеница, конфитюр, както и различни видове консерви. За 659 нуждаещи се в областта, пакетът ще е по-голям. Разликата е, че част от продуктите в големия пакет са в по-голяма бройка. Иначе същите продукти говорим. Агенция социално подпомагане е решило големия пакет да получат хората с повече деца в семейството. Тоест многодетните семейства или с повече социално уязвими, с повече лица в семейството, ще вземе този големия пакет. В момента от БЧК зареждат отделните общини и хранителните пакети ще се раздават по график. В град Смолян раздаването ще започне след 18 октомври. Сред подпомаганите попадат и родители на деца, които миналата година са били в първи клас и са получили еднократна помощ за това. Мария Делева призова тези семейства да си потърсят хранителните пакети.